Нивата, която е била единствени актив на българска строителна компания, Захарева купува по-късно продава дяловете на самата компания. Купувача фирма Европа 2005, която пък същия ден сключва съдебно споразумение с община Хасково за 2 милиона и половина лева, които общината трябва да плати до седмица след подписването на документа. Фактите по случая оповести разследване на Хасково нет на 2 юли 2013 година под заглавието «Как в Хасково се става милионер за месец». В писмото на Данс до прокуратурата пише, цитирам – може да се направи обосновано предположение, че по всяка вероятност този случай става дума за пране на пари. Освен това съществува възможност кметът на Хасково да е извършил престъпление по служба, като е получил обратно половината от платените на Европът пари. Към секретното писмо от ДАНС до прокуратурата са приложени документи, които са общо достъпни и се намират в Сметната палата, Агенцията по вписванията, Окръжен съд Хасково и други публични институции.